и наш знанц нас кличе некога прилепега сончлига дне и прави: Петър, имам виноград, катерега не бом веч делал, и внутри е витовска гърганя и тран. Нареди кърчаш. Я съм да е до данега тренутка двакат, мабоче трикат шприцал из чисте превентиве. Добро. Търте се обеставе тя мед 15 до 22 лет. Беше кър, кой е на така солидна, солидна доба, не? Ми сме шли грозде погледат, се да заним нашим приятелом, ки малко ти изгледам чутък за те ствари, тоди само он вина. Реку Петър, то би знало би симпатично, не? Јас грозя не рабим, бом па ти помагал, пач ти дал на света, кър все едно јас съм кухар, не съм кметовател, че бро би си то желил бит, ампак други че. И на тако да сме дяско прашли до тега да сме прецей гроздия пустили стат гор, бисто сме имели за миг целих 10 дни, кога са все остали побирали гроздия, като даже сам лесник сме го справили на ропо бупа, не? Кай бо рекли соседи, кър ще ни сме побирали гроздия, не? Си лахко мисли сте. Словения! Не можем варият, ама кръснично. Ама може акър и би очисти себе, не? Пусна стат нега, не знам. Така да деянско ми сме тисто побрали. Тук са ми прескочили на помощ туди Фанция, катера се познава, зло не се бичо помагали, зло приязни. Ин се вода, кай сва скленна с винари. Бисто скленна сва 24-турна мацерация. Претън сгубила кашен грам сладкорја, кар и жирахло прихаяло до вретия цукра. Ампак сме придобили па свой зопетно вкусо. Рато е цирка 6 литра сока. И я сега потем зачел предно кухать, не? Стана из гроздя, из користок, я пошен картон, по пати зябол. Не? Се прави 100 проти 18 до 20. Кари било за мен невредно. Не? Кари има гроздя толкова вече след коре от ябол, да е неки невредно. И ми сме помешали рдече и бело вино, се прави, пардон, рдече и бел грозни сок, се прави витовска гърганя и таран. И ни е настала една изредна хрена симпатична. Еднакво тако, като мака приде тоа. Еднакво тако. Бъл сладка најмаш, не? Ја, сва да. Бъл сладика ва. Бъл сладика ва. Стам да пазопет оно гре пач во неке своје екстреме, не? Добивање друго ширино димензија, кер јо тук и не познамо, не? Тоа да ја почива во двех содих, кар е било за технична подпора од задни сме же порабли. Тисто постои, не? Така да мислим да по изредно симпатично. Да се е родил нов отрок. Да, така.